Какво? Става? YouTube. Обратно сме тука и вече съм по-добре. Вече съм балансиран с всичко, килограмите ми паднаха, всичко си идва по план. И днес ще направим един full day of eating за вас, как ям, колко седмици преди сена. Няма да кажа колко седмици преди сена, защото я самия не знам. Не знам дали ще правя Испания, не знам дали ще правя Дубай, не знам какво ще правя. Така че да кажем, че съм някъде там. Напреса съм. Сътънка ми е кожата. Не знам дали се вижда на камерата. Да, сега съм след кардио, направих 45 минути кардио. И в момента, преди да покажа всичко останало за закуската, първо ще покажа какъв суплемент използвам всяка сутрин. И това са на Revive Greens. Не съм спонсоран от Revive, просто продуктът е много хубав. И да, това като цяло е зеленини, вместо да ям зеленчуци сутрин. Всъщност пак ям зеленчуци, но си добавям и това нещо, понеже вътре съдържа адски много неща. Имате просто... Може да го паузираш, кой иска може да го паузира и да види колко неща имате в него. Имате инулин, имате всякакви видове зеленини вътре и е много концентрирано. Като цял много хубав продукт, използвам го всяка сутрин и някой път вечер. Оправим и gut health-а, нали имах проблеми малко с корема. Оправим и корема за отрицателно време. Това е с шоколад и наистина за зеленини има брутален вкус. Изобщо не се усеща, че ядеш помия, защото вътре са само зеленини, но вкусът е направен не е само много хубаво. Това го пия на гладно преди да се направя храненето, но нека минем към храната. Първото ми хранене едно и също не се е променило, както казах, ако нещо работи, не го променяте. Така че да, първото ми хранене ще бъдат. Те имаме две цели яйца. Взел съм си бил яйца, използвам бил яйца, защото първо използвам две яйца на ден. И второ, защото при бил яйцата може да видим как белтъка стои по-истински, не се разсича толкова, стои малко по-солид. Затова използвам бил яйца. Днеска ми е висок ден, понеже паднах с килограмите, бях цяла седмица на 0 въглехидрат, имах само 70 грама вес преди тренировка, грис преди тренировка, което е реално 35 грама въглехидрат. Изобщо не го броя, никакъв въглехидрат не е. И беше наистина много тежка седмица. Съответно, днеска ми паднаха килограмите най-накрая и калам ме рефидва. Не е много голям рефид. Реално това, което получавам като рефид, ще видите днес какво е, но не е повече от 250-300 грама въглехидрат, което дори и това е супер за мен в момента. Доста така ще ме върне в играта, понеже днеска реално имам тежка тренировка. Днеска сме гръб и рамо. И този рефид ще ми помогне наистина адски много за тренировката, понеже просто усещам, че бърнаутвам и днеска на снимките видях ми, леко съм флатнал, по-плосък стоя, мускулатурата не стои толкова. Не е напълно флат, но мускулатурата още трябва малко да набъбни, трябва малко въглехидрат със сигурност, за да се върна към играта и да имам сила, понеже днеска имам крака, пък утре имам крака, т.е. днеска правя гръб, рамена, утре правя крака и в други ден правя ръце и просто ръце и рамо, още малко може би. И просто трябва да се захраня, за да мога да избутам следващите дни, иначе нямаш как да стане. Да. Сега, двете цели яйца. Имаме 100 грама телешки стейк и към този телешки стейк ще имам 150 грама sourdough bread. На хубавото. 150. Мога да си бира между вес снятки и sourdough bread. Ай, 160 нищо няма стане. Ай, няма. Ай, ще бъдем коректно. Стига толкова с читинг. Оп, яйцата. Да не станат вел дън. Така, докато яйцата се правят, напръсквам само с зехтин. Цак. Слагам си стейка, се сготви през това време. В момента не слагам много подправки. Прял съм като цял. Не знам защо, просто защото... Не знам. Нима питайте. Не знам защо съм спрял само подправки. Към това хранене обаче има още едно нещо добавено, което ще бъде малко мазнини, имам отделно. Те идват от гибутер. Гибутер е най-натуралният бутер. Това е бутер от крава, не филтриран, не преработен. Възможно най-истинският бутер, който може да си вземите. Това нещо го използвам като източник на мазнини, използвам и зехтин, използвам маслата, съм ги махнал лека по лека, фъстъчени, бадемови, първо на първо, защото имам много голям апетит и много ме унасят. Тоест, почнали да ям, трябва да внимавам, защото случвало се да прияждам и да ям повече отколкото трябва. Съответно, това не е цялата идея, когато кътвам. Много ми се ослажда. Второ, ядките по принцип са неща, които са дразнят малко корема. А в момента, както казах, не искам да дразня корема по абсолютно никакъв начин. А има нещо друго за бутера. Дори и старите културисти много са използвали. Да, препичам си хляба общо взето в Air Ferrara, понеже става много хубав. И само леко го напръсквам с зехтин отгоре. Ето е така. И влиза за около 8-9 минути. Аз ще го направя 10. Та, старите културисти са използвали много гибутер и са използвали бутер. Това е защото бутера като цяло е тип мазнина, която много смазва червата. Съответно, наистина много добре работи, когато го имате в диетата си, понеже ви помага много за цялата работа на червената флора. Много хубави мазнини са. И както казах, използвам гибутер, не използвам натурален, не използвам нормален бутер от Kaufland и от Lidl. Гибутер е една идея по-скъпичък,
но все пак предпочитам да давам някой друг лев повече за качествена храна, отколкото да си трови организма с ефтина храна. И без това правя бодибилдинга за живот, така че за мен е важно да имам качествена храна. Между другото, новия дроп на Gasp е брутален. Направили са каки тип дрехи. Това е оверсайзд и е много удобно, много тънко. Има и горно, което то е оверсайзд, но в момента не съм с него. И е същия цвят. Има и такъв цвят. Ще го видите, може би ще тренирам с него. Кожна стъпка Valiant за 15 или 10% мисля, че беше off. В момента имат намаление в целия уебсайт и имат и безплатен шипинг. Така че go ahead и си купете малко хубави бодибилдърски дрехи. Сега сте носили прилепнали тениски. Нищо, че в момента нося прилепнала тениска. Това го издържи. Сега, относно храната, това ми е храната, това ми е храненето. Има още едно нещо и то е суплементацията, която използвам сутринта. Не използвам много неща, точно с това ще го говоря после, това ще го говоря в друго видео. Да, това ще го говоря в друго видео, защото, абе имам се суплементация, ще е много дълго. Да. Тъй че, стейка е почти готов. И какво правя с гибутера? Гибутера само го вземам и го размазвам отгоре върху самия стейк, понеже наистина става много благо на душата ми. Абсолютно същата работа като нормален стейк, като нормален бутер. Просто е по-истински. И вкуса му е малко по-различен, малко по-приятен. Върху яйцата му сложа така леко. Оп. Тая закуска, калориите, всичко ще подпиши на екрана. И казвам, това не го ям в момента всеки ден. Това е днес, защото имам висок ден. Дадено ми е. За съжаление, храната му опадна вече и не мога да се позволя да ям така всеки ден. Сосове, Red Hot Chili, взех се го от Румъния. Ходих до Румъния, поне живея до Румъния, в Русе съм. И в Румъния го имаха и си взех няколко. И използвам съвсем малко кетчуп с намалена захар и сол. Само около 5-10 грама използвам, не се сам за вкус. И 1 грам сол към това хранене хималайска. Това е, ще хапна и ще се видим на хранене номер 2, но първо ще покажем как е завършеният продукт. Естествено, ако не използвате най-българската подправка върху хляба, не мога да кажа дали сте българи или не, но подправка, която задължително трябва да имате във вас, шарена сол. Шарена сол, дами и господа. Бутер на хляб и шарена сол. Сиаска закуска. Това ми е бета комбо, my friend. Това е закуската, приятели. Цак, цак. Кръста. И съвсем леко кетчуп. Много малко сос. Чили сос. Това е. Калориите на екрана, всичко на екрана. Се видим на хранене номер 2. Сега, хора, тук сме на 2 часа и половина хранене номер 1 и го дайджеснах най-накрая доста добре. Имайте предвид, че в момента, след като коня ми е бил под това нещо, което му се случи последните седмици, малко по-трудно дайджествам, да нахраня оператора, естествено, защото той заслужава. Хубава, а? Уф, ма, йо-йо, набарал съм хубавния. Да, това хранене е много интересно, много странно. Имаме 140 грама месо, 10 грама ги, бутер, естествено. Ще сложа 1 грам сол към това хранене и имам 300 грама диня. Та идеята с тая диня е първо, освен че да ми напълни корема с малко, защото е обемна храна, взявам малко въглехидрат от там. Корема ми беше разбазикан и като беше разбазикан корема ми, в момента се нуждая, за да го оправя. А, вече го оправим, бих казал, че на 90% оправим, но все още why not. Та динята про пребиотик, натурален. Защо не? Защо да не си добавям още пък? Плюс това лапаш нещо, готваш нещо. В смисъл, малко ми пълни корема, но в същия момент идеята да ме държи сит. Ама не, ще направя направо. Сега ще пробвам. Страхотно, страхотно. Та, вижте какво имам. Това е сейлонска каняла. Сейлонска, силон канела. Тази е силон синемен, това е канелата, която ви помага за регулиране на кръвната захар. Драган супер фуго се имат, намериха днеска. Та, ако не сте яли канела с диня, сте пропуснали адски много от този живот. Не сте видяли нищо. Така че пробайте канела с диня. Диня с канела. Или канела с диня. Или...
или канелинади. Още пропребиотики. Използвам царевица. Понеже помага много за изхождане на туалетната, не знам дали. Особено тази комбинация царевица с диня е просто жестокост за туалетната. Това ми е зеленото, което това може би ще добавя малко лук и като цяло се направя на салата. Това е за това хранене. Макросите ще ги има на екрана. Следващото хранене е по-интересно, но това хранене е много тъпо. Но следващото хранене ще пъде една идея по-интересно, защото имам някой малко по-така интересен въглехидрат, а не един. Макар че едината е интересно, интересно да видите, че мога да се едете плодове. Както обясних, gut health-а, здравето на корема е много важно. Имайте предвид, валката е свидетел, как се чувствах психически, физически, за една седмица, когато корема не беше наред. Много лош експириенс, заронявате такива неща, се поддържайте коремната, черевната флора и в health състояние, понеже тя е много голям фактор, движещ фактор при това. Да, това е хора за това хранене, ще добавям още малко зеленчуци като домат за цвят. И ще се видим в хранене номер 3. Калориите на това хранене ще бъдат списани на екрана, макро си тук може да видите. Гладен съм, умирам от глад. Хранене номер 3 предтренировъчно. Имаме оризов гриз естествено, много интересно хранене, нормалното. С доза протеин 40 грама, 75 грама берита, боровинки, малини. 10 грама имам кокосов шоколад, който пак е с високи мазнини. И 10 грама черен шоколад. Това е всичкото. Калориите ще бъдете на екрана, макросите ще бъдете списани на екрана. Нямам търпение да го ям, отдавна не съм го ял, вече една седмица мина, докато не съм се позволявал такова нещо. Ничи не съм се позволявал, не ми е давано. И знам, че му дари пак много голяма пот, понеже след дината се спотих адски много, понеже е захар. Просто в момента тялото ми е бърна всичко много бързо, гад. Я ми ставам мокър за секунди. На това хранене имаме 100 грама оризов гриз, 40 грама протеин, 10 грама косов шоколад, 10 грама черен шоколад, силонска канела, 75 грама берите. Това е пред тренировъчната магия. Та! След тренировъчното хранене имаме отново оризов гриз 100 грама с 40 грама изолат и малко боровинки и малини около 75 грама. Много съм горен, доста калории изгорихме по време на тренировката, така че тя въглехидрати определено ще влязат където трябва. Знаете гриса, както се трябва, моята рецепта и това е. Правим това хранене и след това ще се върнем за следващото хранене, което ще бъде номер 5 и то е предпоследното. Ютуб. Миналото хранене го снимахме, бяхме на сауна, но реално хранене номер 5 беше абсолютно същото като хранене номер 2. Само че го заместих с шейк, защото по принцип абсолютно същото като хранене номер 2, но го заместих с шейк, понеже отидохме на сауна и трябваше да побързвам. Нямах сготвено месо. То по принцип е същото месо с гибутер пак. Абе калорий шейк пише на екрана, абсолютно същото хранене. Динята. В момента правя последното хранене за деня, което ще бъде 400 грама грик йогурт. Протеин гръцки йогурт. Като скира същата работа. С 100 грама замръзени боровинки и 20 грама черен шоколад. Общо взето това ще бъде последното хранене. Малко посолите вътре за вкус. И да ме напълни преди да легна. Да спя. И още заедно така ще завършим този Ideal Feeding. Калориите за това хранене ще бъдат изписани на екрана. Малко сте също, малко стевия вътре. С вкус cinnamon ванила, защото е брутален. Да, към това нещо само става до много черен шпот. Ето имаме Dark Choco Drops. Същата работа, същата са. Магазините е от някои мобил магазини дима. Това държа макана. Да. И естествено към това малко канела. Малко си твой стандарт. Колко повече са го по-добре. Тара, това ще е хранене номер 6. Ям го и отивам да спя, защото вече съм много изморен, че са 10. Направихме сауна, направихме тренировка, направил съм и кардио и просто вече в края на деня съм леж. Имам работа да свърша малко с клиенти, така че докато го ям ще направя това нещо и после лягам да спя. Надявам се да ви е харесал този клип, надявам се да съм дал представа как се храня в зареждащи дни, когато имам такива. Не всеки е такъв, но този специфично беше такъв и ще се видим в следващия клип. Peace!